Една от най-големите грешки, които правим по своя път към успеха, е да се сравняваме с другите. Това е нещо, в което няма как да успеем. Защото, сравнявайки се с другите, ние автоматично губим. Защо е така ли? Защото всички сме различни. Ние не сме имали тяхните родители. Те не са имали нашите родители. Ние не сме живели в тяхния квартал. Те не са живели в нашия квартал. Всички хора сме различни. Няма един човек еднакъв с другия. Затова никога не се сравнявайте с другите, било то дали са по-напред от вас или са по-назад от вас. Важно е да откриете своята цел и започнете да я следвате без абсолютно никакво сравнение с другите. Това, че някой вече е там, където ви иска да сте, не трябва да ви демотивира. Напротив, той е там, защото е положил усилия. Той е там, защото се е борил. Не защото някой го е дал на готово. А дори тези, на които са им го дали на готово, са били достатъчно разумни, за да го запазят. Затова избягвайте сравнението. Това е една от най-големите грешки, в които се препъваме по своя път към успеха. Благодаря ви за вниманието.